себе си, да никога други хора. Нали, всеки човек харесва различно нещо. И не бях сигурна, примерно, модерите, нали, дали ще се харесват, да направя нещо грешно, което на тях да не им допадне. Но до сега няма модел, който всеки се харесва много. Наистина се притеснявах много, че сте се справяли. Но мотивираш ни както трябва, помагаш ни колкото трябва и наистина да имаме малко резултат. И аз също много искам да ти благодаря за това, че през цялото време не ме остави за секунда дори сами. Винаги беше на среща, винаги ни казваш къде, ако нещо бъркаме, кое ти харесва, кое трябва да работим върху него и така нататък. Не са отдали всичко от себе си, наистина твоите знания и всичко, а ние просто да не оставиш Благодаря ти, много миличка, много славичка, много приказливичка, много мълчик човек. По този начин ние да можем да се отпуснем, нали? Точно,